Здравейте, аз съм Кристиано Роналдо. Днес ще говоря малко по-тихо, защото има вечер и така. Здравейте, както виждате, това е Майнкрафт филмче и в момента ще трябва да отида на училище. Но каквото ще трябва да направя, едно много трудно нещо, ще трябва да се преоблека. И така, сега в какво да се облека? Айде в дрежки, ето такива, като за училище. И така, сега да отидем и да си махнем нещата и да го и да се облека като за училище. Ето, готово. Тръгвам. Така. Сега задаскал, докато тръгна. Сега то вечер ще стане. Хайде да бягам тук. От тук да се изкъпа. Да се изкъпа да не мириша. Хайде. Чакай да влезна. Излезна тук да затворя и айде. Сифър да тръгна. Сетни тук, откъдето излизаш от тая лудница, блусканица. Тук не мога да се излезна. Ще трябва да използвам летенето да премина, защото нещо не става. Ето. И си ходя до училище. Часовете не са ни намалени, хе-хе. Няма да има днес ученици, само аз останах на поправителен. Гадост, но какво да се прави сега? Трябва да отскоча до града за училище, иначе няма да завърша. И така. Как ми се ходи до Кенеф? Айде ще изчакам. Ще изчакам да стане училище, па ще се изстрелям. Ето тук, чакай да потърсам и училището. Къде училището отиде? Училище. Айде да влезнем. Ето били двама учителя. Махте се тук. Чакай. Сега, първо. Иванчо! На дъската! Добре, махни вече. Отко. Добре, сега. Прочети! 1 плюс 1 равно 2. 2 плюс 2 равно на 4. 3 плюс 3 равно на 6. Чакай. Добре да затворя вратата. И така. Абвгда, нали. Точно отваря. То да го бия. Така се си приготвила. Да, най-ново ме кефи. Това аз го написах. Верно. Ти, преминяш, шестица. Беги, отиди до директора да си вземеш разрешителното. Директоре, казаха ми да си взема разрешително. Вземи си го. Така ли? Мерси. Хи-хи-хи, имам си разрешително. Така. Сега излезнат смотаното училище. Чоу! Буклук скапам! Уаху! Да, бебе! Имам си. Кой си има разрешително? Аз имам! Уху! Завърших! Да, ята сега се прибирам. Ама къде беше? Къде беше Може... Ще мина да погледам малко матч. Докъде е там да си искам бе времето, ако нещо такова и супер.
Имам си, разбереш. Спечели, на. Хайде бе, не стигнах ли бе това? Ох, боже. Значи се гледа матча Барселона и Реал Мадрид. Но то няма никой. Чакай да питам оня там. Господин съдия, господин охрана, обърнете се, моля ви. С какво да ви помогна? Изчакайте, не ме отблъсквайте. Искам да питам кога ще бъде матча. Кой матч? Реал Мадрид и Барселона. Махи се от тука. Шписка ли още не е готова? Махи се от тука. Махи се. Махи се, бе, да не съм ти видял. Махи се. Махи се, бе. Ти колко лош човек. Види се, бе. Ще си взема една вана. И си тръгнат. За каква шампионска лига това говори? Не знам, чакай. Къщичката ми хубава. Тук си имам такова легло. И така, да си влезна сифер в къщата. Така. Ще го пусна ето така, за да може да видите повече от къщичката. Първо ме се кача до тази стая. Ще остава разрешително. Тук ще остана на тавана. Кой да не го пипа. На кой таван? Айде на тавана с честовете. Хихи, на таван с честове. Хайде бе. Някой че ще отворя, то празен. Тук така. И сега да се преоблека в ежедневните си дрехи, да се... не така. Че са ми мръсни дрехите. Така. Сифер. Да се преобличам. Махам това и ето това. Не ми трябва. И така. Ще сложа сотните обувки. И така. Пускам на едно. И да се топна в джакузито. Хоп. Чакай. Чакай. Хайде бе. Хе. И така. Това беше края на клипчето. Сега ще има още тази поредица. Така, благодаря, че ме гледахте. Довиждане и до скоро.